Отбора се стреми да играе футбол, да доминира на терена. Липсва ни все още тая увереност, което е нормално. Тя ще дойде с времето, когато видят в един момент и самите футболисти, че така доминират в един матч, изпитват наслада от това, което се случва на терена, когато почнат така и да си вкарват евентуално и създадените положения, ще бъде още по-добре. Сменихте на полувремето Димитър Макриев. Какво е неговото състояние? Не мога да ви кажа, още твърде рано почувства болка в свивката там до коляното. Първа доктора така ще направим изследвания днес, утре, може би най-късно петък, така ще имам вече някаква яснота с здравословното му състояние. В неделя предстои много важен мач за Арда, гостуване срещу прекия съперник Монтана. Какви са вашите очаквания? Ще се възстанови ли отбора за тази среща? Предполагам, надявам се. Още повече аз съм свикнал с такива матчове, които са сряда, събота или неделя, четвъртък. Тоест, знам какво трябва да се прави, за да могат футболистите да бъдат възстановени. Плюс това имаме така добър медицински екип. Предполагам, че няма да има проблеми. Неделя ни предстои един много труден матч с един добър противник. Един прекрасен стадион и те имат. Надявам се да стане наистина един двубой, който не казвам по-добрия да победи, а да победи този, който заслужава и надявам се да бъдем това ние. Последен въпрос. Какво очаквате от нашите фенове? Ще разчитате ли на тяхната подкрепа в това тежко гостуване? Какво да ви кажа, нормално е, когато тук не е имало футбол години наред. Вие сте по-наясно, повече от 30 предполагам, сериозен футбол. Все още така феновете да се приспособяват към това, което трябва да се случва. Смисъл, подкрепа сериозна на отбора, постоянна през цялото време. И това ще дойде. Иначе аз не мога да се оплача от феновете, те се старат така да ги подкрепят. Ще дойде един момент, когато и отбора, надявам се, вървейки все по-сериозно във втора лига, така да се създаде по-голяма маса от фенове, които така нон-стоп да подкрепят отбора, защото затова са феновете. Да идват да подкрепят отбора, а пък от друга страна отбора да им се отблагодарява с добра игра. Футбол много не се игра. Беше според терена много в недобро състояние и на повече блъскане, борба, битка, което се радвам, че излезнахме ние победители и продължаваме напред. Трябва да поздравим футболистите нашите. По времето им казах, че условията не позволяват много да се играе. Трябва повече битка, да вкараме повече борства, да печелим и така стана и спечелихме. Се радвам за че продължаваме напред. Какви са целите на Черно море в този турнир? Целите са да продължаваме колкото се може да стигнем. Естествено, да стигнем на финал. Това е винаги една емоция, която е изживяла, знае, че е нещо различно от първенството, но същевременно искаме да се движим добре в първенството. Днес трябва да отбележа, че двата отбора се бориха. Да срещнахме едно отвратително съдийство от Карагерен. Аз не знам каква беше причината в един не толкова нервен матч да се изкара толкова картони. Ние имаме, не знам, сигурно има 7 жълти, 1 червен, което предразполага да се напише, че е било някаква корида и блъскане и ритане, което не беше така. Казвам, такива съдии, като ги слагат на такива важни мачове, трябва да преценят дали имат качества да свирят на такова ниво, тъй като ние имаме матч с Лудогорец, а ние сме без Мехди, Фенуш и Хасани отпадат заради натрупани картони и червен картон. Не знам, трябва да видим и за други футболисти. Просто мисля, напълно е нужно в един здрав матч, но без никакви грубости. Съдията тотално ни нашари с картони, което казвам го пак. Добре да се толерират съди, им се дава път, но трябва да се знае, че някои нямат качество за това. Днес Лудогорец също победи своя опонент и продължава напред за Купата на България. Именно играете и срещу тях в събота. Ще се възстанови ли отбора до този матч? Надяваме се, както и те са играли, така и ние. Отидем, казах, ще имаме доста някои отсъстващи основни играчи, но имаме други, които момчета днеска ни играха. Те ще трябва да поемат тежестта на матча в събота.